Бинарен урок по краезнание на тема «Моят роден Бургас» се проведе в основно училище Елин Пелин. На занятията, посветени на празника на Бургас 6 декември, присъстваха кмета на общината Димитър Николов и заместник кмета Йорданка Ананиева. Предметът краезнание се въвежда в бургаските училища по идея на кмета Димитър Николов. През тази учебна година децата във всички бургаски детски градини и учениците в 12 училища ще изучават новият предмет краезнание. Учебният предмет е част от новата общинска програма «Моят град – Бургас». Това е една прекрасна инициатива вече няколко години. Благодаря на всички, които съдействат. Отец Захари подготви учебното помагало. И аз знам, че децата, които участват в тези уроци, вече много любознати, научили са много. И всичко, което се случва около нашия град, как е възникнал, планината Странджа, морето, пристанището, представлява за тях интерес. Това е прекрасно, всеки ученик да познава района и града си, от който се е родил, в който учи. И така се възпитава по-силна принадлежност към родното място. За осъществяване на програмата Община Бургас издаде учебна програма по краезнание. Моят град Бургас и дидактика на обучението по краезнание с автор доцент доктор Захари Дечев, председател на Дружеството на краеведите в Бургас Георги Поп Аянов. В началото на учебната година община Бургас предприе една нова инициатива, която е свързана с краеведското образование на бургаските деца. И днес това е първата публична изява, на която ние присъстваме в основно училище Елин Пелин, където ще бъде представен бинарен урок по краезнание и ще могат да се съчетаят изучаването на природогеографските характеристики на града, на общината и неговия край, както, разбира се, и основните знания, които децата да придобият за емблематичните места в Бургас. Всички учители от детските градини и училищата, които ще преподават новият учебен предмет, вече са преминали онлайн обучение. То бе организирано от Центъра за личностно развитие, като на него доцент доктор Захари Дечев запознал учителите с методиката и организацията на педагогическата ситуация и урока по краезнание. Благодарение на методическото ръководство на ставрофорен економ доцент Захари Дечев, методически той подпомогна развитието и създаването на всички инициативи в нашето училище и искаме да покажем на какво сме научили до тук за град Бургас и за историята на нашия роден град. Целта на днешната ни среща е провеждането на един бинарен урок, който е много интересна форма на преподаване на материала. Двама колеги, едната, която е тяхната учителка в четвърти клас и аз, която съм учителка в прогимназиален етап, говорим двете по темата за моя роден град Бургас от различна гледна точка и за децата това е много интересно. Е много полезен този час. С голямо въодушевление ние тази година се включихме, но работата ни е започнала още от първи клас. Започнала е с наблюдения, напочнала е с екскурзии, с съдействието на родителите, с изработване на макети. Малките дечица учат нагледно, учат като работят с ръцете си. Те изработват проектите, включват се с голям ентусиазъм и за нас е голямо щастие, че вече имаме този предмет и можем да работим по него. С въвеждането на новия предмет по краезнание, децата в трета и четвърта група от детските градини и учениците от първи, четвърти и пети клас ще се запознаят с забележителностите и символите на Бургас. Децата от четвърти клас в училище Елин Пелин в Меден Рудник показаха, че вече познават историята на тяхното училище, улицата и комплекса, в който живеят, както и местните традиции и обичаи. В този час ние научаваме много интересни факти за нашия роден град и е забавно, защото правим и различни проекти и се забавляваме и играем игри. На мен краезнанието ми харесва, защото, например, някои неща не ги знаех за моя град, дори да съм от него и правим най-различни неща. Какво, например, не знаеш и научи сега? Ами не знаех, например, за една арка в Бургас, която е била на Свети Никола.
Мислям, че са покрай знания, защото в него научаваме много за нашия роден град, въпреки че сме от него. Правим различни проекти, презентации, научаваме и се забавляваме. Аз харесвам край знанието, защото ние в него като учим се забавляваме и научаваме фактите за Бургас много по-лесно, защото го правим в игри и приятни за стезания. Аз научих също много неща за Никол Ден, като че за Никол Ден се пълни шаран с различни подправки, меса, домати и такива други работи. В програмата за обучение на новия учебен предмет са включени и посещения на туристически обекти в града и извън него, създаване на краеведски кътове в училища и детски градини, изложбени пана, свързани с историята на всяко училище и историята на града. Част от предмета е и провеждане на състезание в навечерието на 3 март. Община Бургас ще предостави безплатно ученическите автобуси за пътуванията на групите по краезнание. През лятото пък бяха проведени лагери по краезнание, по време на които учениците от 1 до 4 клас изучаваха интересни моменти от историята на Бургас и посетиха туристически комплекс Акве Калиде, защитена местност Пода и научен център Планетариум.